Здравейте, приятели! В днешното видео, както виждате, съм в стаята ми, защото както сте видели в заглавието, ще се оправим за училище, за утре, днес е неделя, утре понеделник сме на училище. И също при вас ще е понеделник, но сега е неделя. Малко разгряваме за видеото. Така. И отиваме. Така, прихвърцам си дрехи, ето ги в хола, чорапи на Adidas, той не може да се види, иначе са на Adidas. Те са обратно и това на Jordan екип. Някакъв да кажа истината, но така и той да ви покажа тениската. Ето я тук на сушилата на Nike. Ще оставяме тук. Защото там няма да мога, не че няма да мога, просто да искам. И да. Вижте, гледах някакви такива, ето я и моята топка. Тя е мека. Аз съм футболист, наистина. В един матч имам 7 гола. В един матч. И да. Сега дрехите си оправихме раницата. Така. Така, стояхме тук, така. Опа. Тя раницата ми на Христо Стоичков. Така, отваряме я, махаме всичко, каквото имаме вътре. Ама всичко. Сборници. Опитах се да рисувам логото на Интер, нашите играчи, но не можа. Аз много рисувам, това ме мързеше. Логото въобще не е еднакво. Моето е блокчета на лъвчета някакви, от втори клас са има. Те са късани. Книгата ми, кратък исторически справочник 3. България. Така. И тетрадки в формати. Аз вече пиша на формати. Карта на Squid Game. Вижте лицето му. Той е с черната маска. Ножица. Аз всичко съм сложил е така. Моливи, фломастери. Те да ми трябват още една карта. Ето. Тук имам пълно карти, но няма да ви покажа, просто да ми се кажа химикалката ми. Ето я. И още моливи. Стой, че някой тук. Така беше майка ми, така. От другия джоб да изкарваме неща. Не съм фен на ЦСКА. Добре, няма нищо за сега в тези говори. Тук имаме молив, който такъв чупен. Имаме една химикалка, която мисля, защото е моя, защото аз с ученика ми имаме едни и същи. И му я взех. Така. Ходиха ми гости, но беше на те, му казах да си ходи, защото снимам видео. Няма участие той. Така, взимаме неща, които ни трябват. Така, тази е математика.
български език. И това са. Не имам по всичко, но сами в училище. Аз си ги забравям, слагам си ги почина. Там седат над 3 месеца. Не. Просто така си оставам. Така. Вземе си книгата, естествено, защото аз съм моят приятел. Четеме, който химикалите не е така. Слагаме я тук. Книгата в големия. Не е в големия, този среден джоб. Ватвайте бочета, които вече се смечкаха и гледате какво станаха, но във всеки случай, защото утре имаме технологии по приемачество и ще ги взема. Ще ми трябва, ще ги изправя. Тези карти на Squid Game. Хвърлихме ги споко. Мисля, защото няма да ги хвърля. Това е сборник за трети клас. Това е от миналата година. Който беше за... да разкажеш това. Ще го оставя тук и само за чакането. Не беше. Така. Вземем оливи, само химикалките не. Ще ми трябват. Сега, след видеото ще оставя една тетрадка в момента, защото сега не мога да стана и да ви оставя така. Така, такова някакво изтеяме. Представете, аз направих една карта за майка ми. В училището. Да, в училището. Нищо. Утре ще си я взема. Така химикалката си вкараме. Тази химикалка на съученика ми. Ножицата. И тетрадките. Големия джок. Тази съответно ще оставя. Готови сме. Така, утре аз изям закуска. Просто... Аз изям утре закуска. И... да. Абонирайте се в канала, ако ви е харесало видеото и